чаках. Колеги, пред вас. Пишете някой. Колеги, пред вас е старши шофьор на... Пишете някой от вашето интервю, което са го гледали по телевизията, понеже по-бързо това е проблем. Пред вас е старши шофьор на Локомотив Александър Томаш. Господин Томаш, нервен двобой, но пък играчите показаха изключителна борбеност, характер. Взеха победата, макар че играха с човек по-малко. Коментара ви за двобоя. Вижте, два добри отбора, които се опитват да играят футбол. Арда са така доста време заедно играят, стиковани с добри футболисти по офанзивен план особено. Знаех, че бъде много тежко, но не може да се разваля такъв празник за футбол по този начин. Не визирам червения картон, не съм огледал, но щом съдията го е дал, значи го има. Визирам много други тънки, дребни неща, които не ми е работа. Казах го и отвънка на вашите колеги, казвам го и тук. Повече въпроси на тая тема няма да отговарям, но аз виждам за какво става въпрос. Значи чисто спортно-технически признахме по най-добрия начин мача. Имаме ситуациите си, които можем да ги развием по по-добър начин. И вече след червения картон бяхме длъжни да реагираме. И мога само да сваля шапка на футболистите си за сърцето, за характера, за себеразвяването, начина по който взеха мача. Но спорто, технически и аз, и те са наясно, че имаме още доста работа. Червеният картон падна в един доста такъв тежък момент за отбора, точно в края на полувремето, което може най-много да повлияе. Какво си казва с момчето на почивката? Казах им, ще повлияе. Аз го вярвам. Аз го вярвам. Казах им по какъв начин, как ще ги затворим. Неща, които ще останат вътре с облекалната, но очевидно сработи, да. От Варна дойдоха недоразуменията на терена според вас или от тримата на терена с рефери? Нали, не искам да влизам в полемики, няма да отговоря на този въпрос. Достатъчно интелигентни хора има в България, които виждат и в крайна сметка аз съм длъжен да реагирам, за да пазя Локомотив. Мартин Паскалев беше заменен заради травма. Какво е неговото състояние и ще бъде ли готов за следващия матч на Локомотив? Вижте, Паскалев е човек, който така доста израства. Много работа има с него, но аз се радвам, че така по този начин подхожда и в индивидуален, личен, колективен план. Но той трябва да е наясно, че както той, всеки един друг, трябва да работи много. Мисля, че така може да има екомоцио. Мисля, че доктор сега ще каже, така че не знам за следващия. А доволен сте от дебюта на Луан, който записа преди? Вижте, много е трудно за тези бразилци да се адаптират. Някой път им трябва по 2, по 3, по 4, по 5, по 6 месеца. Аз съм убеден в тяхните възможности като качество, защото съм ги наблюдавал доста време. Въпросът е дали по най-бързи начин ще се случат нещата, вече зависи и от тях самите, от характера им и от нас. Но мисля, че всичките, които сме взели, плюс Джовани, са добри футболисти. Не мисля, убеден съм. Макар и временно, какво е чувството Локомотив още в самото начало да победе таблицата, така да го кажем? Много е. В началото много мачове има още. Аз знам, наясно съм какво представляваме в момента. Така че въпрос, който в момента няма смисъл да отговарям. Още път мога да похваля футболисти за характера, за себеразвяването. И най-вече публиката, които наистина днеска много ми помогнаха. Благодаря ви, колеги.